Я здесь за... Горни ще насад. Излез събрани и бавно. Гледай си хората стрим. Базарев, излез. Ти, забави го. Добре, трет, приклетни. Браво. Браво, браво, браво. Марти изпълнява. Марти изпълнява. Трет, качи горе. Марто изпълнява, каза. Трет. Замахвай към Манов. Към Манов замахни. Нищо. Напред, силно. Бутай, Манов. Добре, браво. Трет, бегай. Вратар. Вратар. Браво, не бързай. Его, Марти. Сам си дрибал. Ти си, Марти. Браво, Мартине. Гази. Браво, бе, машина. Пас. Добре, Марто. Давай до човек пак. Марти, ето го пред тебе, така. Макси, отиди към него. Добре, бе, Трент. Така ти искам, дрибал. Браво. Още. Ти си, Никола. Браво, Манов. Не спирай. Не спирай. Браво, Ники. С ли... Браво, момчета. С прехотно сте си те. С лице, Ники, фани човек. Ето го, Макс, фани го ти. Да. Браво, бе. Пак, пак нареди. Марчело, пити си излезеш там да вземеш. Точно така, пак нареди. Готов, Дейо. Добре, Марти, добре, добре опори да, се. Добре, да, ширина, Марти, стой пап, качи горе, Макс! Макс, ясно! Макс, качи, Марти! За тебе, Никола, така. Ти си, Марчело. Всичко бъл долката на Никола. Когато има тъч, за тебе, не го изпускай. Чакай, Дейо, Никола. Трент, качи нагоре, Трент, качи нагоре, Макс! Точа. Ма ти го преби с това нещо. Дрибал, дрибал сам. Браво. Браво, паз вече. Браво. Дай, момче, браво, пак. Дай, Макс. Макс. Браво, Марто. Отвори отстрани, спокойно. Спокойно. Браво. Ай, напред, тръгвай. Тръгвай, Макс. Тръгвай. Дрибал. Замаквай. Браво, Марто. Абе, Макси, какво бяхме говорили? Трент, ако качи си, трябва да влезеш в дупката. Аре, малко влезе и в час. Цялата ти загрявка е така, момче. Марти, гледай се, човека, Марти. Движи се, Макс. Не го пускай да ти бяга. Браво. Браво, Трент. Смело, моето дете. Браво, моето дете. Пробай я. Макс, айде, бе, човек. Макси, ама моля те, фокусирай се, цялата ти загрявка е такава. Както загряваш, чекай. Отстъпи назад, Макс. Макс, отстъпи назад. Сега. Марто! Браво, бе, Трент! Дрибъл! Не, бе, цялата му работа е така, бе. Няма как да стане. Момче, мата супер, се, супер я пое, бе. Не, Марто. Макси, къде трябва си? Браво, Манов! Е, Макси! Тук ли си, дете? А? Замаквай към Манов и потъча! Марти, внимавай! Добре! Браво, бе, Марто, дрибал! Двамата дайте вариант страни! Браво, Марчело, отлично! Браво, бе, Манов! Нарезваме зад, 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 назад! Лукета, назад, забери! Марти, тръгни напред! Се. Точно така, браво, браво! Ой, Марти, Манов, зад гръзе, бе, човек! Газ, газ, Марто! Браво! Дай, Макс, дай! Браво, бе! Не, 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 Манов, не, Манов, не! Браво, газ, Трент, газ, Трент! Браво! Дълга! Дълга газ! Газ, дълга! Марто, беги напред! Прибери се назад! Браво! Мина! Трент! Мина, Трент! Ма Трент, слушай ме, бе! Моето дете, слушай ме, бе! Като кажа мина, означава, че да прескочи и да продължиш напред. Отстъпи назад, Трент! Отстъпи назад, нека да е Рита! Сега Трент първи! Качай горе, Мартина! Качай горе! Макс, зад тебе! Макс, зад тебе! Манов! Абе, не мога да го стася така, бе! Ей! Браво, Мартине! Смело! Браво, Марто! Дрибъл! Браво, Трент! Дай, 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 дай! Назад, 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 назад! Манов, назад! Гледай си човека, право! Макс! Браво! Приклети! Приклети! Забави го! Макси, тук ли си, е? Е, Мартине! Тук ли си? Трент, махни се от там, качай горе, качай горе! Макси, покажи се, пак на Деян.
Пак на Деян. Бегом назад, бързо, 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 бързо. И се, дай му се много, ако гледаш и шеше да е. Пред него. Ама към наш човек, еди. Топката е важна, бъркай, бъркай за топката, бе, бъркай, бе. Браво. Пащи хора. Не е към наш човек, не се ли сините. Пащи хора, страхотни сте, страхотни сте, више, страхотни сте. Газ, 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 макс, газ, макс, цели гор! Излез, Манов, Деян, излез! Браво, ето я, браво, браво, тигри, браво, тигри! Его, Трент, Трент, сложи тялото пред противника! Браво, Трент! За това говориме, Макс, прибери, не виждаш ли, че... Браво, бе, Манов, дрибъл! Макс, остани на негото място! Макс, остани на негото място! Сам до края! Браво, Теди! Браво, Марти! Не спирай, Бойто! Извини се, дай петици, дай петици. Извини се, не отзад. Браво, Марти. Нищо, Марто, нищо, Марто. Подреди. Мачело, добре ли си? Можеш ли? Подреди. Добре. Марто, добре ли си? С лице, Трент, по-напред. Браво, браво, браво. Ще стане. Манов, Марти, прибери се, супер си, давай. Имаше ли хора? Теди! Манов, отстъпи назад. Човек, тяне ти 6 секунди вече. Давай бе, нищо не е станало бе, давай бе. Марти! Марти! Пускай пас! Дяге бе, ничев, да ги напред бе. Чакай, чакай, чакай. Има център, Марчело, върни се. Нямате никакъв дете, абсолютно никакъв те няма. Нито в едната, нито в другата фаза. Не си се събудил, въобще не си тука. Разбираш? Фокусирай се малко, можеш. Дай го, да не ти бяга! Добре, добре, газ! Дай, Макс! Газ! Не мога да фане! Газ, момче! Браво! Дай, не спирай, бе, Макси! Браво, бе! Браво, супер пас, супер идея, супер идея! Всеки в зоната си! В зоната си! Макси, отстъпи! Марти, надясно! Мирчев, искай топката! Макс, фани човека, Манов, дясно отивай! Зарев горе, зарев горе! Манов, Манов, с поема ли тръгваш, с поема ли тръгваш, дай газ! Браво! Браво! Дай му топка на Ники! Качвай горе, Марти и това! Марти и Трент, качвай горе, по-напред! Дени, няма кога да се е, по-назад отстъпи, айде назад! Върни го назад, бат! Засили се хубаво! Айде, дай, готов, Трент, Марто, влизай! Айде! Удар! Чакай, съдята! По време на игра не може да се връзим. Аз съм решил, защо си бързал? Колко бързах на тези, ще свързах. Абе, как? Ръце, ръце! Е, момче, пак си оставаш човек за гърба. Ти тука ли си те питал за... Марчело, назад отстъпи, ще ви, отстъпи назад. Дълга, излизай! Назад отстъпи! Излизай! Аре, бе, Манов, излизай! Смяна, Макс, идвай тука! В тройката вляво. Чакай, не бързай, остави на преди. Дай напред, са, бе. Никола, към центъра да вземеш. Никола, към центъра. Тука ли си ми кажи? Към центъра, да. Но ти не си в фокус, ни си назад, ни си напред. Ни си пази зоната, нито отопуваш когато трябва, нито пресираш когато трябва. Борчев, нямаш работа там. Трент, отиди напред, Маро, фали си, човек! Газ, Марто! Стени! Браво! Вълчев, човека зад гърба. Газ, Трент. Браво! Браво! Дай ширина! Да си тук, чакай стената! Марти, ела от дясно! Изпълнявай! Зни назад да взеш, дай моя! Дрибъл! Ай, диагонал, Вълчев! Браво! Браво, момче! Вълчев, газ! Пас! Браво, бе! Симеоне, бате! На хора, на хора, на хора, на хора! Напреден човек оти, Вълчев! Монч, напреден човек! Една ръка разстояние! Топката е важна, момчета! Топката е важна, гледайте! Браво! Браво! Нареждаме пак! Давай, ще стане, страхотни сте, спокойно! Движение, Марчело! Първа! Отлично, Теди! По-бързо с тия кракаве, човече! По-бързо, ма не, не! Айде напред, виска, Марти! Към Марчело! Така! Ръце! Газ! Дълга!
Браво, Матео! Деляне. Отлично! Това не са Барса, бате! Така, Мати, добре си тук, Мати, виж чути гип, тъй като си кажа нещо, го при както трябва. Успокой се, моля. Дрибъл! Дрибъл! Дай да вземе сега, не Пути, се бегай! Браво! Дай, Мано! Браво, Ники! Играй го! Браво, момче! Браво! Ники в зона тела! В зона тела! Вълчев изпълнява! В зона тела! Трент, качи се горе! Марти, остани тук леко диагонал дясно! Движи се, Трент! Сложи тялото! Браво! Запази я! Браво! Браво! Замахвай, Марто! Браво, бе! Легай! Браво! Там! Сам си! Играй го! Браво! Можеш да се опиташ да я поемеш. Нищо, нищо! Супер сте! Супер сте, момчета! Супер сте! Зад гърба имаш човек, джентълмен! Първа! Браво! Наш! Удря червен! Гали към Матео! Матео, към вратата! Карвай! Браво! Ръце! Газ дога! Фали ги нас на контра! Бързо не! Браво! Мина! Трент! Мина! Мина! Трент! Продължи! Матео, човек! Браво, бе, Марто! Сам си, няма никой, сам си, сам си, сам си. Бей го, Вълчев, беги назад, беги назад ти, беги назад. Замахвай на тука. Не, бе, не, бе, не, бе. Марто, ела! Сигурно, Марто, ела към него, към него, ела, към него, Трент, вижи, Трент. Браво, запази я, браво, момче, газ, Трент. Играй го, браво, моето момче. Дай, Марти! Гази! Гази! Браво, бе! Марто, движи, аз па Марто, Трент, движи да я запазиш! Сложи тялото, Трент! Браво, Трент! Дай там моето дете! Газ! Браво! Пас! Пас! Дрибъл! Човек с лице, още от другата, вратар! Вратар остра! Дай ширина! Браво! Браво, браво, браво! Добро отваряне тук! Браво! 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 Дайте топката са момчета, да ти да не мога ти я вкара от халите, бе, човек! Какво е? Браво, бе, животно! Браво, супер сте, момчета! Супер сте! Играйте, играйте играта, която включиме с тренера. Нека топката да върви. Когато топката е отдалеч, тя си близко до гол. Защото ако скочиш с една ръка и си надолу, нито тази топка ще избиеш. А ти беше 2 метра напред. После те биха пак един такъв удар. Е от тук и добре, че не отсъди вратата, да влизаш пак. Значи топката е далече. Само фокус, значи тая вкарваш и повеждаме 1 на 0. Ти 6 пъти я докосваш тази топка. 6 пъти я докосваш. Супер я, поеми, стреля към вратата. За какво трябва да докосваш 4 пъти? Давай, ти които започваш излизаш. Давай, Вълчев, влизай. Не, казват тези, които завършиха мача. Давай долу. После. Не съм. Наум, не си си чул името, дете мое. Когато пред сена ще влезеш, ако обичаш, отиди там. Марто, аре, бе! Тя е наша. Бутни назад. Дай в страни, дай гръб на тъча. Още, Марти. Сам си спокойно. Добре, дрибал. Пускай на Мартин! Газ, момче, можеш! Добре! Манов, изпълнявай! Са стегни топ, влезем, баси я напипай тази топ! Сложа си топката, засели се, хубаво стъпи до нея! Вълчев, стъпи леко тук ляво! Трето, трудно се на Марти! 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 Витко, друга страна! Браво! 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 Браво!
минути! И двамата си до него и ви взе топката. Да, излез. Стой събрани, стой събрани. Трент първи леко излез. Ето я, моето дете. Мешай. На скорост. Браво. Браво, момче. Имаш човек с лице. Браво, нищо. Събирай, Марти. Събирай, Марти. Дай, дай, момче. Браво, бе, Трент. Браво, бори се. Браво, легай. Браво. Не бързай, не бързай. Айде, излизаме. Вълчев, нямаш работа там. Искам двамата да изнася топка, не ти. Трент, отивай, искай! Браво! Мартин! Мартин, тръгвай, бе, Марти! Ръце! Дълга, излез! Излез! Манов, излез! Айде, Дейо! Излез, бе, Вълчев! Марти, излез! Марти! Март! Ама сте! Е, Деяне! Е, Дейо! Ти чуваш ли дълга инструкция от мене, моето момче? Чуваш ли? Чуваш ли? Але, Вълчев, събираш ми отбора там, качи горе, бе! Вълчев, качи горе! Дривал! Дривал! Диагонал от другата страна! Ники, диагонал от другата страна, ляв крак! Браво! Събирай бързо! Ники, ляв крак и ще се случат нещата! Пускай я долу! Его Марто! Его Марто! Айде! Деяне, батко, ти си едно тия са Барса, често ти казвам. Браво, е това, е! Браво, дрибал, погледа горе. Его диагонал, Вълчев. Браво, дай Трент, запази, запази, Луче. Браво. Браво. Човек, човек, гледай сега. Човек, Митко. Митучев, дай на Мати. Браво, Марто, дай, дай за Джет. Браво, Пепи. Айде, на позиции. На позиции! Матео, ела тука! Сега, Марто, Марто! Айде, Мите! Абе, Вълчев! Е, Вълчев! Ти нямаш работа в ляво, моето дете, когато изнася топката от талци, двойка отзад в линия с Ники. Той е леко в дясно, ти си леко в ляво. Вълчев, аре, бе, човек, бе! Астия! Това е нелеко, бе! Макс, идвай тука! Мяна, идвай! Браво, Мите, е това е! Браво, Митче! Шаре, бе! Първо ти казвам, когато изнасяме топка, че трябва да си горе, за да му се водича, не го зона да дребира. Пас! Още! Още! Макс! Пепи! Дай, Марти! Браво, момче! Ляво си, бе, Трент! Ти си Митя, запази я! Браво! Сложи тялото, Трент! Браво! Спокойно, Теди! Спокойно изпълняй, Матео! Бегом назад! Айде към Матео, върни се! Митя, къде си, Митя? Браво, бе! Играй ми напред, Митя, нападате си! Вле, това е влизане. Макси! Качи! Горе! Същата грешка правиш и Вълчев. Слушате ли отстрани? Това инструкция се дава. Пускай да върви! Деяне! Имаш и свободен човек! Навътре замаквай! Браво, его Трент! Браво, още Трент на Марти! Тръгвай, Марто, газ! Тя не може да стигне, трябва да й викам такси, бе! Така, ставай, Тери, ставай! Браво, Матео! Сам! Дружи го! Добре! Абе, Трент! Трент! Ма всичко прекрасно правим! Ама стегни глезена, бе, моето момче! Стегни то глезен и подай пас! Идеята ти е добра! Лошо изпълнение, стегни глезена! Мирчен, давай! Катери, добре си. Пак вратар! Не там! Дълга, газ, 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 газ! Макс, продължи към вратаря! Макс, продължи! Макс! Пепи, готов! Макс! Браво, Пепи! Пепи!
Сега Марто първи, Марто първи! Ти си Матео! На лоша позиция сте избрали, бе, Трент. Лоша позиция, ти трябва да си вляво, бе. Ти трябва да си вляво, бе. Ей, Трент! Макси, казах, че сте... Ей, Максиме! Когато си изнася топка от противника, ти си двойка в линия с Ники Манов. Не си в ляво, а си двойка в линия. Его, Трет! Стия си замъквал! Ники! Имаш ли вариант за пас? Подаваш, бе, моето дете! Приключи, Трент, качи се горе, моля те, посока вратаря, давай още! Леле, леле, леле. Остави я, Тери, Ильче, изпълнявай! Тери, отстъпи назад! Матео! Матео! Марти! Марти, давай! Ей, Максиме! Митко на вратата! Сега, Макс! Газ! Пас от другата страна! Смело! Браво, бе! Браво! Дай, дай, Матео! Да, отлично, Пепи! Браво! Ама дори до края! Ако Пепи не може да цели, какво прави? Айде до човека! Мината е напред, по-напред, бе! По-напред е тъче, лото, кой! Човека, Матео! Тръгвай, Трент! Его, Матео, човека си изпускаш! Отваряй, Макси! Ето го, двама на един сте тука! Марти! Ники! Дрибъл! Добре! Дай, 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 биго, биго, биго! Браво! Помагай! Марти, по-близо, бе, Марти! Дай, Марто! Трент първи! Макси, зад гърба! Макси! Яна! Е, Макси, бе! Дай, Макс, можеш! Топката е важна, момчета! Браво! Топката е важна! Браво, момчета! Страхотни! Страхотни! Браво, Макс! Един на един! На скорост! На скорост! Браво, момче! Извини се, Тери! Маров, изпълнявай! Ставай, Макс! Страхотен! Ставай! Ставай, Макс! Ники, пипни си топката! Заложи си, абе! Алекс! Ту човек за страх. Макс, застани от тази страна. Страхотен, Макс. Страхотен. Това е моя, Макс. Теди, не сте ли? Митко, от другата страна имаш човек. Хайде до него. Алекс, гледай си човек, Алекс. И този да атакуваш вратаря. Абе, запази, абе. Браво, дай, Марто! Там, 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 там! Браво, Трент! Газ! Браво, Макс! Бързо играй, бързо играй! Трент, качвай горе! Трент, качвай горе! Алекс, човекът ти отзад! Его, Манов! Манов! Сам си, моето дете, отваряй! Марти, отвори! Марто, тръгвай диагонал! Тръгвай, Марто! Е, човек, Алекс! Пускай моя! Срещай, Тери! Браво! Наш. Смяна! Смяна! Трети и Марти, идвай! Наша, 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 взимай! Макс, взимай! Мано, бегай, бе! Трети и Марто, идвай, почивай! Као, аре, бе, човек! Кава, в дясто си! Широко, ляво, Алекс! Марти, пас! Кава, в дясто си! Ще те извадя, ей! Диво! Браво! Дясно си, Каояне! Кое е дясно? Браво, Марчева, смисле!
To je gorišto, je. To je gorišto. Kao, re, pobrzo gubime rezultata, mojto dete. Ajde napred. Bravo. Daj u kako. На стена! На стена двама! Деяне, лоша позиция си заел! Не виждаш топката! Застани така! Наляво трябва да си, бе, дете! Наляво трябва да си! Манов и Калата се събери един до друг! Аре, бе, Макс, стига си се въртял, бе! Дай, Кала, смело! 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 Всяко влизане му е с краката напред. Кава, от коя страна ти казвам да играеш? Ами аз ти казвам, отясно ти отиваш отляво да играеш. Идвай тука. Деяне, казвам, давам ти инструкция да ритнеш топката напред, защото целият червен отбор беше тука. Да използваме да направим контратака, ти я подаваш къса, вкарал ти гол. Айде мисли малко, моля те, бе, човек. Концентрация. Вълчев, ела тук, бе. Та топка трябва да направи всичко възможно да запазиш. Разбрали ли? Е, кода, кода. Първият мач два гола. Вторият мач един гол. Сега пак един гол. Манов отзад, дясно Мартин. Напред е Калоян, ляво Макс и отзад Манов. Давай, излизай. Ти го спря ли? Не. Ма казах ти да не ми клатиш така камерата. Колко пъти ти го казах? Ма колко пъти ти го казах? Много. Тяхна е топката, бутни горе. Марто, бутни горе, Кала, бутни горе ляво леко. Шарита, внимавай. И Макс, и Мартин, и Манов, внимавай. Гледате се тука фланговите, и Макс и гледа фланговия, и това. И Марто. Манов, човека, който подаваше, дой при тебе. Кава първи! Кава първи! Манов, казах ти да си до него, бе! Браво, Марто! Дай, Кава, мож! Браво, бе, Кава! Стъпвай, Ники! Браво, Ники! Газ, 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 Кава! Айде, айде, айде! Браво, Кава, дай! Его и Мартин! И Мартин! Напред, бе, Кава! Марто първи горе! Калоян! Марто, не го оставя отвътре! Браво! Дай, Манов! Браво, газ! Дай, Ники! Браво! Двама на един! Манов, изпълнявай! Е, Ники! По-доброто решение ти е Мартин, защото е по-напред от Калоян! Калоян е с един метър зад защитника! Макс, бути напред, Деяне, бути напред. Стегни, глезнали, стъпи здраво до топката. Чули ме? Гледай си топката, да стъпиш до нея. Макс, отиди по-напред. По-напред. Давай. Браво, Ники!
става напред. Сега си гледайте, гледаш си фланговия, Марто, тук си гледаш фланговия. Човека, който дойде при теб, му скъси разстоянието и губи. Марто, човека встрани. Дай, Акала, излезе. Манов, човека. Дай, Марто, браво. Топката е важна. Браво, браво. Зад линията на топката. Марти, Марти, отстъпи. Ники, човек, една ръка разстояние. Фащайте си ги, Мартине. Да, браво, газ. Добре, подреждаме пак момчета. Момчета, гледайте си зоната. Марти, напредния човек. Да, напредния. Излизай, Кала. Братар. Рацера! Е, хват ти е, хват! Кала! Мърчело, стъпи леко, Мърчело! Така! Кала, бутай горе! Не! Кала, бутай горе! Макс, тръгай по тъча! Така, Мърчело, да не стъпи, да! Добре, пас! Стига! Стига! Първото, първото! Първото! Смяна, би си ни сега! Кала, идвайте! Е, ти го бе! Звони го това бъдето! Айде, изпълнявай! Макс, ела на крак и му я върни! Дай му! Айде! Айде, Марчело! Свърши, бе! Свърши! Его, Деян! Така, сам си огледай се! Трета крак! Добре! С поемане! Поемане! Браво! Пас! Пас! Дай трет! Стъпай! Трет! Браво, трет! Пак моето дете! Браво, бе, тигър! Макс, стане, бе! Макс! Ей, Макс! Ние правиме контра, ти ходиш, бе! Браво, Марто! Стъпай! Браво, бе, Мартине! Е, стига! Стъпиш човека, човека, стъпиш! Човека, отстъпай, бе! Ники, излез! Браво! Ръка, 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 ръка! Ръка! Браво, момче! Оп! Гастрет! Гастрет! Браво! Скъси! Прикрети! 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 Браво! Прикрети! Браво! На хора! На хора! На хора! Макси! Аре, глизи! До вратата, Марчел! Трет! Тога! Газ! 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 Макс, дай! Марто, набери! Ма опитай се, виж ме! Опитай се да я риташ посока вратаря! Чули ме? Браво, айде! Манов човек зад гърба. Точно така, тия дълги топки, опитвай се да ги пресичаш ти. Чули ме? Трент! Трент, газ! Марто, качвай на горния! Ето я, Марто, замаквай! Замаквай! Браво, бе! Още! Още Трент! Удар! Марто, взимай! Марто! Макси! Макси и Трент! Съберете се двамата на дуспата и вчера, което го правихме движението. Айде, трета, атакувай! Битам! Браво, Манов! Браво! Нареждай лице, лице, лице! Сега трет! Сега трет, първи трет! Качвай, Макс, горе, на горния, на горния, на горния, по-бързо! Бъркай, айде! Добре, взимай, Макс! Трент ела на крак! Трент ела! Потъча! Потъча, по линията! Браво! Слагай тялото, Трент! Браво, Трент! Браво, момче, бори се! Макс, стъпай! Нареждаме, момчета, бегом назад! Бегом назад, момчета, събрани! Събрани! Трент! Трент, такива... ритания на топки не искам да виждам. Айде, айде, Макс! Трент на горния! Дай, Трент първи! Не, бе, Макс! Не, бе, Макс! Дай, Манов, Манов, сам! Сам до края! Газ! Остари, Макси! Остари на неговото място! Макси, остари на неговото място! Макси, остани, нали! Би, бе, Трент! Би! Би, Трент! Първа, Манов! Дай, излез! Браво, Дейо! Браво, Дейо! Смяна! Макси, идвайте! Ама не го оставай да се обръща, бе! Бъркай! Бъркай за топката! Браво! Бъркай! Браво! Стой, събрани! Стой, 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 събрани! Стой, събрани!
Браво! Тренд, качвай горе! Напред играеш! Бутай напред! Мано, бутай напред! Браво, пас! Браво, Манов изпълнява! Отваря горе, Лукако ляво! Лукако ляво! Марти горе, дясно, тренд, качвай горе! Деян, излез! Чакай, не бързай! Марто, чакай, Марто! Аре, дай му и на двойно, дай му я, дай му я! Добре, добре, нищо, взимай Манов, бързо изпълнявай! Изпълни ръцете! Лукако, върни отзад! Лукако, върни се назад! Тя не е влезла! Ники, опитай се да стъпиш двата крака, момче! Краката не ги вдигай! При мятането на тъча. Опитай се да ги застопориш. Давай. Браво. Пас. Пас дясно, бе. Дай Лукако. Отстъпай назад. Марто, бързо. Деян, излез леко. Браво, бе, Ники. Не! Кое пута, бе? Леле, Боже, Господи. Кое го пута, бе, колега? Ники, нямаше нищо, брат ми, давай! Един отзад, Мартош, човек! Лукако, човек! Да виждаш топката, застани да виждаш топката, бе, Деяне! Браво, момче! Марто! Ай, колега, ние ги връщаме в мача, бе, бате! Това е несериозно, бе! Ти гледаш какво му чели, той е нелеп. Той е нелеп. Къде е човека? Нелеп. Дрибъл. Браво, пас. Браво, пас. Тръгай, ел, как го напредай! Вочен, стай! Смяна, ел, как го идвай тука? Трябва да тръгнеш напред, не да се бръкаш, не да отскиеш и да го биеш. Манов, наше, бе! Вучев, бутай напред, бе! Деян, излез! Шш! Сложи си я така да се засилиш. Вижте, народ ще седи там, бе. Бути си я в десно тато. Пати! Несериозно. Удар! Би! Браво! Добре, бе! Браво, Симеон! Браво! Опитай първата да я вземеш без да я пускаш. Без да я пускаш. Вратар! Браво! Газ, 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 газ! Дай, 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 дай! Тръгвай, Трент! Марти, дай, не спирай, Марти! Не спирай, Марти! Един, един! Браво, Марто! Трент, дай там! Много ми идва. Смяна, трети идвай тук. Към центъра да се проведе. Към центъра отиди. Никола, към вратата. Ниче към центъра да се проведе. Нападател. Към тези отиди. На ум напред. Марти. Виж къде центъра. Към центъра. Марти. Към центъра. Дай, Ники! Дай, Ники! Деян изпълня! По-бързо, бутай горе, залев, горе, дясно! Бутай горе, ляво, вълчек!
после няма прави минути 30, за да играе 20 секунди. Запази резултата. Сам си. Играем за поема. Дай! Браво, Ники! Давай, Рум! Пас! Пас! Браво! От другата страна! Не, бе, ляв крак, опитай, какво ми се въртиш на десен, бе? Нали трябва да се учиш, бе, момче? Ники, излез. Никола, Джак! Марто, бей! Браво, Марто! Хайде на ум! Дрибъл, Ники, дрибъл. Ники, дрибъл, дрибъл. Знам, че се умори. Ники! Браво, ръце! Газ! Газ, целият бор! На ум! Стоя на тъпи! Стоя!